Здравейте, прекрасни момичета и момчета! Как сте днес? Радвам се да ви видя. Вторник е. Ден за следпразнично измерване. Време е да проверим как се справихме по време на празничния период, по време на натоварващите дни 24, 25, 26, 31, първи и дали успяхте да спасите и разтоварващите между празнични дни. Време е да видим реалността, такава каквато е. И както вчера си коментирахме с екипа, Кантара винаги е наш приятел. Той винаги е наш другар. Но истинските приятели са именно тези хора покрай нас, които умеят да ни кажат истината, такава каквато е. Които не се страхуват, че понякога истината може би няма да ни хареса. Защото истинският приятел е този, който умее да ти поднесе информацията в нейния директен вид, така че да можеш да си направиш равносметка, извод, да я трансформираш и отнесеш към себе си и да вървиш. Да вървиш към по-доброто свое аз. В този ред на мисли Кантара винаги е наш приятел. Той винаги ни казва истината. Той винаги е честен, искрен и директен с нас. Днес очаквам с нетърпение да видя какво казва вашия приятел, нашия приятел, Кантара. Успяхме ли и изправихме ли се по време на празничния период? За успешно измерване, за отличен резултат, аз приемам всеки резултат, който е същия спрямо 23 декември, преди стартиране на Коледа, Бъдни вечер, Нова година, последното предпразнично измерване или по-нисък от този момент. Ако килограмите ви са същите, такива каквито бяха преди стартиране на празничния период или по-ниски от тогава, да, вие успешно преминахте празничния период. Допустимо е да имаме минимални отклонения. 200-300 грама нагоре, моментно състояние, някоя друга чашка в повече, по-късна вечеря, малко захар в повече, да, 300-400 грама в рамките на допустимото. Когато обаче говорим за по-високо тегло, първа основна причина са задържаните течности. Първото, което се случва в организма ни при сериозни нарушения, е задържането на течности. Всъщност това е на база гликогена, за който аз съм ви разказвала, във всички групи съм ви говорила за гликоген, който е всъщност нашия директен запас на въглехидрати. 1 грам гликоген се свързва с 4 грама вода, а всъщност гликогена в човешкия организъм е между 400 и 600 грама мъж-жена и спрямо стартови килограми. Така че можем определено едни 2-3 кг да имаме дори само от задържана течност. Обичайно обема на задържана течност в организма е около 2% от теглото. При едно добро спазване на празничния режим и междупразничното хранене, такъв тип съдържане на течности днес не бива да отчитаме. Ще го отчетем само при тези от вас, които не са си спазили празничния режим или не са спазили разтоварващите дни. Но каквато и да е ситуацията, приемаме я такава каквато е. Поглеждаме напред, а не назад, правим мобилизация и оставаме в режима си. До края на седмицата всички, без значение каква е текущата ситуация сега, следва да сме изчистили, ако имаме щети, от празничния период и от 12 нататък да продължим към целта. Днес в 18:00 ви очаквам в Zoom. 3 групи. Начинаещи, продължаващи и VIP. В Zoom ще си говорим за това как минаха празниците и коя е формулата на успех. Защото празници пак ще има. Поводи пак ще има. Именни дни ще има. Дори и днес е празник. Ще имаме предстоящи великденски празници, също рискови. Ще имаме и други поводи и ситуации. Зад всяко действие стои анализ. А този анализ позволява следващия път, когато попаднем в сходна ситуация, да можем да вземем правилно решение. Ако е решение правилно, това, което ни кара да се чувстваме щастливи и удовлетворени от взимането му, от това, че сме го направили като избор.
Освен да си говорим за изминалия празничен период, ще си поговорим и за това какво предстои след 12 януари. В Zoom ще имаме възможност да споделяме, да дискутираме в реално време. Много се радвам и винаги са ми така ценни вашите споделяния. Подготвила съм едно по-специално споделяне за тази вечер на един господин с уникален резултат. Така че ще имате възможността да го попитате в реално време, да потърсите информация от човек, който също като вас работи в седяща професия, в седяще. Деня му и ежедневието му е основно статично, но успя и направи един удивителен резултат. Ще оставя открехната вратата за самата Zoom среща, където ще ви разкажа и по-подробно неговата история. Очаквам ви 18:00 в Zoom. Аз с нетърпение в момента следя измерванията, които получавам, буквално едно след друго, по няколко в минута. И признавам си искрено, удовлетворена съм от това, което виждам. До този момент това, което виждам като измерване, е наистина добър резултат. Добре се справихте по време на празниците като цяло. Единици са хората, които са нагоре и то с грамове или така минимални отклонения. Браво на вас! Благодаря ви! Благодаря ви за това, че избрахте себе си и по време на празничния период. Ще продължим темата буквално след няколко часа в 18:00 в Zoom. До скоро!